Рекс, пусни! Пусни! Рекс! Дами и господа, вие сте с новия канал на Боби Гън. Остави ме да пира! Сами! Рекс! Остави ме малко спа! Рекс! Рекс! От тебе не мога да се спи! Остави ме малко! Къде са ми чеклите? Рекс. Рекс! Дай ми чеклата, Рекс! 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 Пусни! Пусни! Рекс! Прекъсваме това предаване за съобщение от звездата на клипа Рекс. Може би ако не им обръщам внимание, ще му стават на мира. Рекси? Какво бе? Какво бе, Борис? Каква звезда? И ми плащате в гранули. Само глупости. Само ме лъжете, тук ме подлъгвате. Хора, абонирайте се, сабскрайбвайте се за този канал, за да са доволни тези двамата и да не ме занимават с глупости. А после аз ще си направя канал и се виждаме там. Между другото, ако видите някакви кадри с мен, не им вярвайте. Гледал съм ги как работят на програмата. Всичко е лъжа и измама. Я, чехла.